На YouTube. Това е влог с мен. Сега аз, първо да си представя, аз съм Садър и съм от Варна. И тук вижте какъв заснежен участък има. Тук е студено. И сега това е влог. Ще скоча тук. Тук някой е скачал. 3, 2, 1. О! Майко мила! О, чо! Брат! И да, това бях аз. Ще правя... Само да съобщя в първия си клип. Ще правя клипа на Майнкрафт, на League of Legends. Ще правя и други влогове. Между другото, ако искате влог в училище, пишете този клип пишете в този клип в коментарите. И да, това аз бях Садър, или както се пиша, Мръга Садър. И това беше от мен. Дано ви е харесало. Коментирайте, оценявайте и дайте плюшета. Чао!